Добър ден, дами и господа! Вие сте в канала Биология и екология. В този канал ще говорим в разделите от биологията, ботаника и зоология, както и някои неща от микробиологията, и ще говорим за разни екологични проблеми. Но сега сме по-към биологията и днес съм ви приготвил, съм приготвил леопардов геккон. Ще говорим за леопардов геккон и как да се грижите за него в домашни условия. Така, на първо място трябва да имате терариум. Докато е малък, може да е в такива размери, но като стане по-голям, желателно да е малко по-голям. Бебетата се гледат на салфетка, защото може да погълнат пясък и да се задавят или да се запуши червото. Затова, докато са малки, бебетата желателно да гледате на салфетка, после може да на пясък. Те не пият много вода, но желателно да имате съд с вода и разбира се скривалище, понеже гекконите са нощни животни, през деня се крият, а през деня излизат. Ето това е един леопардов геккон. Фащате го отдолу под стомахчето, не отгоре. И не го фащате за опашката, защото, както знаете, гущерите при заплаха си късат опашките. Ето това е едно леопардово гекконче. То е още малко. На 2 месеца е, може би вече 3. Когато започва да се сменя кожата, то почва да побелява. И трудно ще може да видите остатък от кожата, понеже той си я изяжда докато я сменя. Това е леопардовото гекконче. Трябва да го храните с щурци. Някой път те не ядат всеки ден, това може да ядат през това деня, някой път може да ядат и месеци наред. Това няма защо да се притеснявате, просто те спазват, така да се нарече, диета. Но винаги когато взимате щуреца, за да храните геккона, желателно да вземете и калци от зоомагазина, понеже няма откъде да се набави калци в личугото в терариума, затова вие трябва да му предоставите чрез тези калци. Тук съдържа, че има калци, има витамин D, което помага за разграждането на калция в организмът на влечугото. Ето това представлява калция, това е бял прах. И просто взимате една пинцета, например, и топите щуреца в калция. Като стане по-голямо, влечугото може да го храните и с брашнени черви. Ето това представлява брашнените черви, само ако успея да го открия. Брашнените черви трябва да гледате, например, в субстрат от овесени трици и да е влажно, да обичат влагата тези брашнени черви. Само ако успея да ви го открия. Ето това представлява брашненият черви. Той не е черви напълно, той е ларвен вид на брашненият бръмбър, защото, както забелязате, има крачка. Той не е черви да пълзи. Затова той сега в ларвен период, но ще стане и бръмбър, ако го отглеждате дълго време. Така, желателно е да имате отопление, например да имате отоплително килимче, но понеже сега е лятото, няма нужда от това отоплително килимче. То се използва само през студените месеци, като зимата. Това беше от мен. Благодаря, ако ви харесва, се абонирайте и коментирайте.